Здравейте от студиото на Нова в София. Групи свободни реконструктори от 5 държави вече са в Велико Търново. Там са, за да участват в фестивала Средновековен Търновград. Във всичко, което предстои, исторически възстановки на бита, кухнята, занаятите, изкуствата, воинските умения от 12 до 14 век, ще се включат над 140 участници. Този фестивал е сред най-мащабните събития за исторически реконструкции в страната, а в този час би трябвало да видим бойна демонстрация за връщане от поход. Включваме Мартин Георгиев. Добро утро, Марти. Добър ден. За да разберем, започна ли вече тази демонстрация, връщат ли се войните от поход? Леко алкохолна напитка, която бихте могли да... Да, ето ги войните тук, строени за официалното откриване. Гости от Италия, от Румъния, от Украина, разбира се, организаторите от България. За пета поредна година правят този фестивал и ще тръгнат да атакуват портите на Царевец. Какво са подготвили от Милен Чамурджиев, ще разберем. Здравейте. Добър ден. Как изглеждате само? Като средновековен селянин. Това са обикновените дрехи на средновековните хора. Удобни, практични, с които може да извършва всяка дейност при добиване на храна и при отбрана на семейството. Какъв е фокусът тази година? Каква е тази атака, която очакваме сега? Атаката, която предстои, е за подарък, зрителен подарък на гостите, които ще присъстват горе на крепостта и в фестивала. И иначе в акцента за тази година е вкусът на средновековието. Основно наблягаме върху демонстрация на средновековна кухня. Рецепти с демонстрационното приготвяне на храните, както предполагаме, че се е било случило в средновековието. Вкусни ли са били? Ще опитате. Какво включва менюто? Основно менюто включва зърнени храни. Като мита, че ядено много месо е развенчан на лица с много източници, тъй като месото е било предназначено и е било достъпно само за богатите. И тъй като животните са използвали за добиване на вълна и на мляко, те не са били убивани за месо. Естественият декор на Царевец обаче допринася за тази автентичност. Постигате ли я? Получавате ли международно признание? Виждаме от Италия, от Бари има едни реконструктори. Царевец е невероятно място и ние сме горди, че живеем в този град и може да се възползваме от възможностите на крепостта. Просто друго не мога да споделя. Това е уникално място. Може би аз такова нещо не съм виждал в България. Иван Царов, директор на Регионалния исторически музей и директорът на Царевец. Нещо променя ли този фестивал ритъма на обичайния туристопоток? Виждаме, тук е пълно с туристи в момента. Променя ли се входа? Разбира се, че нещо се променя и това е атрактивността, защото иначе посетителите виждат само останките от средновековния град и трудно могат да си представят, трудно могат да ги напълнят с живот. А ето по този начин се успява, има успех. И затова ние подпомагаме вече и за пета година този фестивал се провежда. Вече има хора, които за пета година идат специално за този фестивал. Иначе входа си е същия, както винаги. Основният билет 6 лева, но това, което е в днешния ден и утрешния, докато трае фестивала, е, че с един билет може да се влиза и излиза многократно в рамките на деня. Това е, за да може хората, които искат да видят всички неща от програмата на фестивала, да могат в почивките между отделните представления да се занимават със самите себе си. Кажете за тази атака. Предполагам, сте ги консултирали участниците в нея, чисто исторически, как да бъде? Колегите ми медиевисти наистина са консултанти на клуб Традиция в Велико Търново и всичко е възможно максимално близко до автентичността. Разбира се, не следва да забравяме, че все пак тук има и публика, има и сме в 21 век, а не в 14-я и че трябва да се внимава много и да се грижим и за освен за автентичността и за безопасността. Добре, каква е атаката? Кои царски особи ще бъдат атакувани? Това ще е идеята как Иван Асен II си връща престола от узурпатора Борил и именно превземането на една крепост. Условно, защото историята не споменава Търново да е било обсадено от отряда на Иван Асен II. Но така или иначе имало е битки. Всъщност, за да може публиката да види как изглежда една средновековна битка, заради това точно ще се случи това нещо. Ама тя започва, виждаме, в реално време. Да, битката започва
момента участниците се изтеглят към местото. Добре. Всички туристи, гости на Велико Търново, които са дошли да посетят Царевец, въпреки това колебливо време, могат да присъстват днес и утре. Утре кога приключва? Утре приключва в ранния следобед и за да може все пак да се евакуира лагера, за да може от понеделник отново Царевец да се е в вида, в който го познават повечето от посетителите. Благодаря ви, Иван Царов, директор на Регионалния исторически музей и разбира се, реконструкторите, които всеки момент може би ще обърнем кадъра, за да видите, започва атаката на крепостта Царевец. Цар Иван Асен II ще се опита да си върне престола. Оставаме ви с атмосфера и прекрасната картина от средновековния фестивал на Царевец. Защото така повели Бог, понеже без Него ни дело, ни слово се извършва. Нему слава вовеки. Амин. Наистина въздействащи кадри, ако сте в Велико Търново, в района или пък имате път на там, все още имате време, за да станете свидетели на тези исторически реконструкции. Ги наричат периода 12-14 век, история, бит, кухня, воински умения. Всичко това ще бъде пресъздадено там.